се обаждате, ако имате само една или две разлики. Не, разбира се, аз точно това казвам. Добре, струва ми се много добре, че колегите го написаха на екрана. Не се обаждате, ако имате само една или две разлики. Това е много добре. Защо? Защото няма как да дам награда. Единственият начин за да ви дам наградата от 1000 гарантирани лева, ако чуя 3 разлики от вас. Но трябва да чуя и трите. И искам да сте много убедени, че сте сигурни в тези 3 разлики, които виждате, преди да вдигнете телефона и да се обадите. За една или две разлики няма начин да дам награда. Условието е следното. 1000 гарантирани лева само срещу 3 разлики. Една или две не са достатъчни. Така че, много внимавайте. Искам да предложа на този от вас, който е решил да спечели 1000 гарантирани лева в този момент, да стане от дивана, от леглото или където се намира и да се приближи към телевизора. Искам да погледна отблизо тази игра, защото една или две разлики не са достатъчно. Ако намерите една, това е достатъчна мотивация да потърсите втора. Ако намерите и втората, това е мотивация да потърсите и трета. Но само срещу 3 разлики мога да ви дам 1000 гарантирани лева. И това е изключително важно. Изключително. Нито един от вас не бива да звъни, ако е намерил само една или две. Но най-важното в момента, освен всичко друго, е времето. Нямаме много време. Аз искам да приключа тази игра с победител. Има и нещо друго, което също знаем. Тази игра не е от най-лесните. Но един от вас, само един от вас ми трябва, който да открие тези 3 разлики. Ако има един от вас, който да ги открие, тогава точно този очаквам да чуя. И го очаквам най-бързо възможно. Така. Продължавам да казвам, че ми е повече от ясно, че тези пари не са за всеки един от вас. Повече ми е от ясно, че не всеки един от вас ще бъде способен да открие 3 разлики тук. Но, ако някой от вас е решил да спечели 1000 гарантирани лева, ако някой от вас иска наистина да спечели тези 1000 гарантирани лева, тогава трябва много внимателно да погледне всеки един детайл между тези две снимки. Знаете ли, аз знам, че тази игра е много трудна. Но също така наградата е добра. Въпросът е, че времето минава много бързо. Въпросът е, че всяка измината секунда ми остава по-малко и по-малко време. Но... не знам. Добре. Дали ще имат време да открият тези 3 разлики, колеги? Не може ли поне да бъдат 2 разлики? Добре, те казаха, че тези 1000 гарантирани лева са точно срещу 3 разлики. Добре, ма вижте какво. Времето е малко. Какво? Момент. Колеги, казвате, че имаме 2 минути до края на играта. Добре, и как смятате, че ще се случи това нещо? Трябва да... Добре, аз знам, че ние трябва да сменим играта, обаче 2 минути не са достатъчно, за да чуя някой, който да открива 3 разлики. Не знам дали разбирате. Не ме мързи, разбира се, че ще стартирам. 3, 2, 1. Старт на часовника. Въпрос е, че кой ще ми каже 3 разлики за 2 минути? Просто не знам какво очаквате. Поне една или две. Много съжалявам. Значи имам чувството, че всеки ден като дойда аз да го правя предаването, искат само и само да се заяждат с мен. Просто много харесва да се заяждат с мен. Това е. Добре, че ви имам вас. Добре, че поне давам пари, за да се чувствам малко по-добре, защото с тях просто не мога да се разбера. Не мога да се разбера с тези хора. Минута и 23 секунди и аз трябва да повярвам, че някой от вас ще успее за това време да открие тези 3 разлики. Добре, 3 разлики са прекалено много.
Не знам какво да ви кажа. Единственото, което мога да ви кажа, че ако има поне един от вас, който да е открил три разлики, момента да се обади е сега. Момента да спечели 1000 гарантирани лева е сега. Имаме по-малко от 1 минута. Точно 1 минута. Ако не чуя позвъняване през тази минута, ще приключа с играта. 48 секунди. Има ли някой, който да открил тези 3 разлики? Става въпрос за 3. Добре. Знаете ли, единственото, което зная за сигурност, е, че аз трябва да приключа с тази игра. След 30 секунди. Интересно какво ще се случи. 25 секунди, 1000 гарантирани лева. Искам 3 разлики от вас. Не аз, колегите ми, това да е ясно. Но не се съгласяват да станат по-малко разлики. Добре, ще разберем след 15 секунди дали ще имам победител или не за тази игра. 1000 гарантирани лева, 3 разлики. Ако има някой от вас, който да ги има, момента да набере 1969 или 0953 969 е сега. 3, 2, 1, сега. На 0 съм. Има ли някой? Коя е последната оферта? Кажете. Последна оферта за последните секунди. Кажете я вече. Кажете я вече, не искам да чакам. 1200 гарантирани лева. За 3 разлики. Или за 2. Мога ли да за 2? Не, 3 разлики. 1200 гарантирани лева. Съжалявам, на 0 сме. Разбира се, че повишават наградата, защото знаят, че играта е много трудна. Както винаги. Вижте, аз очаквам някой от вас. Поне един от вас се надявам да успее през оставащите секунди да ми даде верен отговор за тази игра. Става въпрос за 3 разлики между тези 2 картинки. Край на играта. Всяка една секунда е важна. Всяка една минала секунда означава, че сме по-близо и по-близо до края, не само на играта и сигурно до предаването. Макар че, не знам, дали ще има време да изиграме още една игра. Последна оферта за тази. 1200 гарантирани лева. Виждате, че аз съм до телефона. Виждате, че аз ви очаквам с нетърпение. Но искам да повторя за последен път. Не искам да вдигате дори телефона. Ако сте намерили само 1 или 2 разлики, за 1 или 2 разлики наградата е 0. 0. Но трябва да направя 10 последни отброявания и да се надяваме, че ще чуя победител. 10 последни отброявания. Не шега. Това е състезание и само един от вас може да спечели 1200 гарантирани лева срещу 3 разлики. Въпрос е кой и кога. 9 последни отброявания. Виждате, че е край на играта. Повтарям го. Не за да ви притесня, не за да ви стресирам, а за да имате в предвид, че времето е много важно в този момент. 8. Само един от вас ще спечели 1200 гарантирани лева. Направете едно последно усилие. Погледнете за последен път. Уверете се, че сте открили 3 разлики. Защото след 7, ако не съм чула победител, приключвам с тази игра. И не искам да приключа тази игра без победител. Няма да го позволя. Няма да го позволя. Да, истина е, че вече имах един победител днес, но за мен не е достатъчно. Няма да тръгна от тук без вас. Няма да тръгна от тук преди да съм ви дала 1200 гарантирани лева. Няма да тръгна от тук преди да съм чула този телефон да позвани. И няма да тръгна от тук преди да сте ме прекъснали. Не може да ме прекъснете още сега. Всяка една секунда. 6. Последния отброяване.
5. Нямаме време да спиме, трябва да се събудиме. 5 последни отброявания за тази игра. Трябва да сте много внимателни. 4. 1200 гарантирани лева за някой от вас. Въпросът е за кой. Трябва да сте много бързи. Слушайте, нека да сме искрени. Само един от вас ми е необходим за тази игра. Само един. Само един от вас, който да е намерил 3 разлики. Ако не много от вас могат да намерят 3, това не е проблем. Защото за мен е достатъчно да чуя само един от вас. Само на един от вас мога да дам 1200 гарантирани лева. На първия, след 3 последни отброявания. На първия, който ми даде тези 3 разлики. За една или две, повтарям, наградата е 0. Искам да ви дам тези пари. Тези пари са ваши. Те не са мои, те са ваши. Те са за вас. Искам да ги грабнете. Не знам дали разбирате какво искам да кажа. Тези пари са ваши. Искате ли да са ваши? Това е въпрос, който трябва да се зададете. Ако искате да станат ваши, те могат да станат ваши. Не искам да се убедите, че ги искате. Искам да сте убедени, че виждате 3 разлики. И искам да сте сигурни, че в момента, който попаднете тук, ще вземете тези пари. Стига да имате тези 3 разлики. Ако сте вие този, който попадне тук, имате гаранция, че ще вземете тези пари. 2 последни отброявания. Виждате, че времето минава. Виждате, че времето тече. И 1. Едно последно отброяване. За мен един победител е достатъчно. Един от вас е повече от достатъчно. Нямаме време. Трябва да сте изключително бързи. Аз очаквам с нетърпение да чуя този телефон. Нека да видим кой ще спечели тези пари. Кой иска да спечели тези пари? Едно последно отброяване. 1200 гарантирани лева. 3 разлики. Втори победител за днес. Вие? Да? Нека да се съсредоточиме за последен път. Накрая на предаването сме. Накрая на играта сме. Трябва ми победител за тази игра. Трябвате ми вие. 3 разлики. 1200 гарантирани лева. Последен шанс. Последен шанс, защото нямаме повече време. И вече официално нямаме време. Вижте, след вашият отговор трябва много бързо да приключа с предаването. Кой ще спечели тези пари? Кой ще спечели тези пари? Вие? Аз знам, че вие сте от другата страна на екрана. Аз знам. Но не искам да чакате. Някой да звъне и да ви изпревари. Т.е. да грабне вашите пари. Всичко е във вашите ръце. Кой ще спечели тези пари? Вие или някой друг?